Доста хора. Сега ще крадем череши. Вижте, това е нашата чанта. Ето там е череш. Както виждате, вече не се вижда, че е много червена, но все пак е червена. Така, сега отиваме да крадем череши. Ахмет е много тих. Вече набраха доста. За сега събрахме толкова, ама ще съберем повече. Тук се шклонила, брат. Пак те конти не знаеш колко. Ама... За какво ги взима на ганите? Много му са яки. Али, колко череши ще наберем? Една чанта ли? Почти сигурно ще бъдем една чанта, не знам. Или половина. Вижте какви са червени. Аре, ти... Аре, дай. Твърде са червени. Твърде са червени. Късай конь, бъдно. Няма конь. Ето го и нашия парк. Да. Нашия най-як парк. Въпреки, че е най-чипа няма парк. Никой няма лъжави. Сега някой аз викам къде има. ужави. Вижте къде са върнища. Ало, не му ще. Майко, вижте пише. Охо, ще се убият това. Моля! Момент, по! Майкош. Жел тук. Виждали са? Идвам пич. Ай, толкова. Това беше хора. Да видим другия. Само да скоча. Като жабка. Скочи.